сте вие, барон Мюнхаузен. Могъщ човек сте вие, барон Мюнхаузен. Но и върху вас се наслоява прах. Вече е 6. Господи, какво правя толкова време? Непоносимо е така да чакаш. Нека бъде 5. Може да побеждавате цели армии, но срещу праха хич ви няма. Праха не може да го премахнеш нито с крушуми, нито с гюлета. Само Томас Парцала може. И ако не почистя добре аз вашите подвизи, кой тогава ще ги види? Боже милостиви, направи така, че всичко да бъде наред. Благослови нас, Господи. Или да вземем, например, тази далекогледна тръба за наблюдаване на Вселената. А без Томас това са просто две изпосрани стъкълца от мухи. Докато виж, като ги измиеш, като ги изтриеш с кадифено парцалче, става пак далекогледна тръба. О, връщат се, фрау Марта. Кой се връща? Господин баронът, господин бургмистерът. И момчетата. Момчета ли? Какви момчета? А, да, след барона винаги тичат някакви деца. И викат. Крещят. Да, разбира се. Викат. Какво крещят, Грета? Не зная, само виждам, а не чувам. Сигурно както винаги. Лудият барон, лудият барон. Както винаги. Защо ли имам лошо предчувствие, Господи? А бургмистерът? Господин бургмистерът върви и говори нещо на баронът. И маха с ръце. А Карл? Господин баронът върви. И маха с ръце. О, не, сега господин баронът се спря. И също почна да маха. А бургмистерът се хвана за главата и побегна. Махайки с ръце. Тук не е така. Значи нещо се е случило. Не, господин баронът го догони и сега го връща обратно. Не се вълнувайте, фрау Марта, здраво го държи. Не се вълнувайте. Ще отида да се преоблека. Ако Карл пита за мене, преобличам се. Не, оставете ме на мира! Всяко търпение си има край! Не, изслушайте ме! Невъзможно е един умен човек да не може да разбере друг човек. Къде е Марта? Фрау Марта се преоблича. Преоблича ли се? Защо? Да, бях и казал да облече венчална рокля. Щяхме да ходим в църквата. Ама веднага ли? Ами да, защо да протакаме повече? Развод и венчака в един ден. Разбира се, защо да се забавяме? И освен това, какъв ден? 32-ри. Не, Богдане, моля ви, позволете ми да се отида. Имам слабо сърце. Не издържам подобни обяснения. Марта е умна жена, тя ще разбере всичко. Значи тогава аз съм глупак, така ли? Не мога и не искам да разбирам нищо. Господи, как ще съобщите това? Айде измислете нещо. Нека да й кажем, че делото си е отложило. Не, ще й кажем както е. В този дом никой никога не е бил лъган. Ето я и нея. Виждате ли, господин бургмистър? Нали ви казах, че тя ще разбере всичко? Разбира се, Карл. Добър ден, господин бургмистър. Добър ден, фрау Марта. Както винаги очарователна. Много ви отива този плащ. Глупости никак не ти отива. И куфарът не е в тон. Седни. Успокой се и нека обсъдим създалото се положение. Добре. Томас, кажи да впрегнат конете. Почакай, Томас. Томас. Първо, всички вие ме изслушайте. Вие знаете ли какво се случи? Не. Но разбирам, че разводът не е бил подписан. Там е бедата, че вече беше подписан. И всичко вървеше идеално. И нашия барон, както никога, беше така сдържан, не лудуваше, не стреляше във въздуха. И изведнъж тази нелепа фантазия. 32 май. Кажете ми, удавалите, откъде ми хрумна? Отдавна се опитвам да ви обясня. 32 ли? Томас! Грета! Марта, бургмистре, седнете. Аз открих нов ден. Това е едно от най-великите открития. А може би и най-великолепното. 32-ри! Това вече го чухме. Питам ви, откъде ви хрумна? Отговорете ми. Колко дни има в годината? Не знам. И да се разберем. Кой пита? Ние или вие? Добре.
Колко дни има в годината? 365. Така е, нали? Не е така. В годината има 365 дни и 6 часа. Тези часове се събират и така всяка четвърта година става високосна. Нали? Но аз се замислих наистина ли в годината има 365 дни и 6 часа. Оказа се, че не е вярно. Нормалната година има 365 дни, 6 часа и още 3 секунди. Това може да го потвърди всеки астроном, дори не толкова авторитетен като мен. Необходимо е единствено да се отлети към звездите с хронометър и оттам да се проследи въртенето на Земята. Това аз съм го правил не един път. Марта може да потвърди. И така, 3 секунди неотчетено време. С годините тези секунди се превръщат в минути, с столетията в часове. Накратко, скъпи мои, за времето от съществуването на нашия град до сега ни се е събрал един цял ден. 32 май. Това ли е всичко? И не можахте да измислите нещо по-умно, освен да обявите това съда. Какво ми интересува съда? Трябваше да обявя това пред всички. Така и направих. Надявахте се, че ще ви повярват ли? Къде ще се дянат? Може ли да се противоречи на фактите? Да не сме идиоти да се отказваме от един ден в повече в живота си. Томас, Грета, кажете, вие радвате ли се, че се появи 32-я ден? На какво да се радваме, господин барон? Давате ни заплатата на първо число. Какво общо има тук заплатата? Не може да го разберете. Вървете да приготвяте вечерята. Напразно се съхрите на слугите, господин барон. Те са абсолютно прави. Дори да съществува вашия 32-и, той да никога не е претравал. Разберете, бароне, на този свят има определен ред. Хората няма да знаят кога е Рождество и кога е Великден. Видяхте ли пастора как помесня? Какъв пастор? Какво общо има тук пастора? Марта, ти кажи, ти разбираш, че съм прав, нали? Извинявай, Карл. Сигурна съм, че ти както винаги си прав. Но няма да ни венчаят. Това разбрах и си отивам. Не ми се сърди, мили, уморих се. Бароне, не бива да издевателствате така на жената, която ви обича. Съгласен съм да направя каквото искате. Но никога няма да кажа, че черното е бяло и че 32 е първи. Помниш ли, когато се срещнахме с Шекспир и той каза: всички влюбени се кълнат да изпълнят повече, отколкото могат, а не изпълняват дори и необходимото. Казал го е, между другото, помниш ли след това какво добави? Препятствията в любовта само я усилват. Прекалено много станаха тези наши препятствия. Нямам сили повече. Господи, защо не се ожени за Жанна Дарк? Нали беше съгласна? Защото знаех, че ще срещна Марта. Ами, ако си се припознал? Знаеш ли за какво мечтая? Мечтая за един единствен ден, в който нищо да не се случи. О, не, това е ужасно. 32 не е за мен. Не искаш още един ден пролет. Най-последния. Още един цял искрев и залез. Още един следобед. 1000 нови секунди и ти не го искаш. Не. И за това си отивам. Почакай. Вие сте си виновен, бароне. 32. Поисках развод с Якобина, а ме разделят с Марта. Вие сте си виновен. Но аз казах истината. Човек понякога може и да излъже. И ти ли мислиш така, Марта? Не говори, аз всичко ще разбера. Какво да се направи? Добре. Съгласен съм. Кажете какво трябва да направя, господин бургмистър. Най-напред трябва да признаете, че днес е 1 юни. Дори 10, ако искате. Не 10, а 1. Държите се така, все едно казвате, айде от мен да мине. Ще трябва да се убеждава пастора да повтори обреда. Това ще бъде най-трудното. След заседанието се опитах да поговоря с него, но той кипеше от възмущение. Стар лицемер! Успокойте се. Аз мисля, че той ще се съгласи на повторен развод. Но преди това трябва да се откажете от всичко. От какво? От всичко! От всичките си противни фантазии. Не ме гледайте така като вълк. Това е негов израз. Ще трябва да признаете, че всичко е лъжа.
Просто сте опитали да се пошегувате, но не сте успели. И всичко това трябва да стане в писмена форма. В писмена? Разбира се, писмено излъгахте, сега писмено ще се отречете. Няма да мога да напиша втора книга. Целият ми живот отиде за първата. Никой не иска от вас да пишете книга. Това трябва да стане под формата на официален документ. Аз, барон Мюнхаузен, съм обикновен човек, не летя до луната, не яздя гюлета, не се издърпвам от блатата, теглейки се за собствените си коси и така нататък по всички точки. И ти ли мислиш така? Не зная. Може би е по-добре да си отида. Не. Без тебе ще е по-лошо, отколкото без себе си. Добре, съгласен съм. Аз, барон Мюнхаузен, съм обикновен човек. Звучи като началото на романс. Няма нищо страшно. Разбира се, скъпи мой, Галилей също се е отрекал. Сега вече всичко е много по-лесно. Аз съм барон Мюнхаузен, не съм Галилей. Аз съм обикновен човек, не съм летял до луната. Ако знаехте само колко е красива, господин бургмистър, ако можехте само да я видите. Бели планини с червени скали при зале слънце. Не, аз не съм бил на луната. И на Гюле не съм летял в онзи страшен бой с турците, когато загина половината от моя полк, а те ни натикаха в онова дяволско блато, но ние устояхме и успяхме да ги ударим по фланга. Моят кон се спъна и започна да потъва, когато усетих, че гадната зеленикава тиня достига до устата ми и започнах да се задушавам. Хванах се за косата и започнах да се тегля нагоре. Успяхме да излезем от обкръжението! Добре. Готов съм всичко да напиша. Щом 32 май на никого не е нужен, така да бъде. В ден като този тежко се живее, но леко се умира. След 5 минути барон Мюнхаузен вече няма да съществува.